един от всеки четирима възрастни ще получи инсулт през живота си. Той е първата причина за инвалидизация и смърт в България. Всеки ден някой от нас губи майка или баща, а децата ни любима баба или дядо. Но инсултът е лечим, ако се реагира на време. Бързи герои 112 е интерактивна програма, насочена към деца и техните семейства, в която всички се учат да разпознават симптомите на инсулт и да позвонят бързо на 112. Програмата ползва ентусиазмът на децата да споделят знанията си и така да научат всички близки да реагират правилно при инсулт. Защото ако се окаже помощ на време, има 90% шанс той да се преживее без последици. За 5 седмици всяко дете, неговите родители, баби и дядовци са ангажирани в усвояването на тези знания. И така, обучавайки едно дете, стигаме до 6 възрастни. За да запазим нашите близки, трябва да сме подготвени. В България вече обучихме 350 деца и така още над 2000 души. Станете бързи герои! Ще спасяваме животи заедно!